Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за промените, които са настъпили с хартиените трудови книжки, а именно от 1 юни 2025 година хартиените трудови книжки се заменят с електронни трудови записи. Какво означава това? Това е част от един процес, свързан с дигитализация в трудовото законодателство, като основната цел е да се улеснят както работодателите, така и служителите. Тоест, вместо вписвания на ръка, всяка промяна в трудовия договор, сключване, изменение, прекратяване и други ще се подава вече по електронен път в НАП. Там ще се съхранява и целият електронен запис на трудовата дейност на съответния служител. Важно е да се знае, че хартиените трудови книжки не отпадат веднага. Работодателят е длъжен да ги оформи и надлежно да ги върне на самият работник. Всеки работник може да следи трудовия си запис чрез онлайн системата на НАП. Целта е да се осигури прозрачност и защита при информиране. Промяната изисква от служителите да не предприемат някакви специални действия. Достатъчно е те да се уверят, че трудовите им хартиени книжки са надлежно оформени. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.